Здравейте отново, уважаеми зрители на B1 B Action TV от залата Национална спортна академия. Включваме се, за да ви предадем и втората среща от седмия кръг на Национална лига по футзал между отборите на УНСС в бяло и черно и гостуващия тим на Черноморе Мания в черно и оранжево. Сари на тази среща са отново Димитрина Милкова и Светло Симеонов, делегат на Българския футболен съюз Николай Рибарски. Ето сега и главните действащи лица в този двобой, докато те се поздравяват на терена. Домакините от УНСС на вратата с номер 1 Мариан Ангелов, пред него 9 Ставен Арсов, 12 Росен Дачев, 19 Юли Дермански, 6 Радослав Ханев, 69 Йосиф Шутев, 10 Любомир Личков, 77 Руслан Богданов, капитана Александров с номер 8, 22 Станислав Стаменов, 20 Робър Кендерян и 17 Иван Стоилов, който е треньор на тима. Гостите от Черноморе Мания, директно в по-камерен състав на вашите екрани УНСС, бяло и черно. Определят сега кои ще започнат. Черноморе Мания, виждате колко кратък състав. 21 номер на вратата Станислав Иванов, Марко Костич номер 8, капитана Стойков с номер 17, 5 Георги Танев, 10 Петър Радев, 4 Димитър Жилчук и номер 11 Драго Младенов, треньор на отбора Милош Тодорович. Какви позиции започват двата отбора? С абсолютно еднакъв точков актив от 7 точки разделят третата позиция, докато отборът на Левски с успеха преди броени минути, който наблюдавахте преди малко в нашия ефир, макар и трудно да играе Варна Сити, вече събра 11 пункта, така че ще си остане на второто място. А тук в пряк двобой за третата позиция, двата отбора сега ще видим какво ще ни предложат. Центъра ще бъде за отбора на Черноморе Мания. Ето го и първия серийски сигнал на тази среща. Добре ще различавате двата отбора. За УНСС започват Ангелов на вратата и пред него с номер 19 Юли Дермански, с номер 8 Александров, 9 е Стамен Арсов и 4-я, чакам да видя кой е в тези стартови, с номер 6, това е Радослав Ханев. Черноморе Мания, капитана Пламен Стойков 17, Марко Костич с номер 8. Сега обаче да проследим тази опасна атака за домакините от УНСС. Излезе и още в 40-та секунда УНСС излиза напред в резултата. Ако не се лъжа, голмайстор поздравяват номер 6, но мисля, че Александров, капитана, отбеляза това попадение още в първата минута на двобоя. Казах ви 40-та секунда, дори ако сме точни 39-та. Отборът на УНСС е летящ старт, както се казва, гол от съблекалната. Дори не можах да ви кажа и тези, които започват за Черноморе Мания, но както и да е, не можаха да се организират. Те е досане Милош Тодорович. Разбрахте Костич, Жилчук, Пламен Стойков. Четвъртия за маняците е с номер 11, Драго Младенов. Едва ли някой е очаквал такова бурно начало за домакините от УНСС. Да видим сега какъв ще бъде отговора на Черноморе Мания. Виждате крехката им скамейка, също като техните съграждани от Варна Сити. Само 7 играчи, от които двама резервни полеви. Няма и резервен вратар, тъй като ангажиран е Добромир Господинов, стража на националният ни тим, който се подвизава и на плажния футбол, разбира се. Здраво се захапаха двата отбора без никакво проучване. Сега отново Ханев с номер 6. Тук Пламен Стайков. Дали пък не получи травма сега след този сблъсък? Да се надяваме, че няма нищо сериозно. Край страничната линия Пламен Стойков. Виждате сега, извинява се, с номер 19 Юли Дермаски. След сблъсък между двамата се озовава в оградата. Да, топката ще бъде подновена. Владеете домакините. Отново Ханев спаси, но я загуби. И ми мечтаво начало за УНСС. Да видим как ще се продължат и двата отбора. Със сигурност, като познавайки нрава на Милош Тодорович, маняците ще тързат бърз изравнителен гол. Жилчук сега много технично успя да си прехвърли топката на левия крак. Великолепно изигра това положение. Аплодисменти от макар и малобройната публика тук в залата на НСА.
технично изпълнение на Жилчук, но за негово съжаление над градата. Преса на гостуващия тим. Отново Юрий Дермански. Успяха тук възможност. Странична ножица и прекрасна намеса на вратаря Станимир Иванов. Отлична възможност отново за УНСС. Този път номер 9-ти. Стамен Арцов бе на голова позиция, но добра намеса на вратаря Станимир Иванов. Сега има сирийски сигнал. От другата страна ще бъде изпълнен. Този удар. Няколко пропуска в отбрана на маняците, които не е типично за тях, но с оглед на този усъкътен състав, след малко, т.е. края на двобоя, ще задам въпрос към Милош Тодорович, защо при положение, че когато са домакини са в пълен разширен списък от 14 души, тук са наполовина, буквално 7. Но за проблемите на Варна Сити знаем, те на групата им не е повече от 8, 9, 10 души максимум. Но за Черноморемания това ме озадачава. Предполагам, че има основателна причина. Ще чуем каква ще бъде тя от Милош Тодорович. Сега обаче е да се върнем на терена, където УНСС е така на крилете на вдъхновението след този бърз и ранен гол. Пропусна още една отлична възможност. По-добре влиза Ача. Символичният домакин в тази среща. Добър шпагат тук на Марко Костич. Много опитен играч. И национален състезател, т.е. в стария национален отбор. Не знам сега новия селекционер Благовест Марев и Бойчо Марев дали ще му гласуват доверие. Познава добре неговите качества. Несериозно изпълнение. Спокоен е за сега Милош Тодорович. Знаем когато се е доса, какво става на пейката на Черноморемания. Памен Стойков сега успя, макар и технично, да изведе Жилчук. Не бърза домакините, но то не се. Опитват преса. Виждам, че на терена се появи Георги Танев, номер 5 за маняците. В тази четворка е трудно да кажем, тъй като няма кой да ги замени. Само два варианта са сега и украинеца ще почине малко. Като това е Георги Танев с номер 5. На вашия екран четвърта минута от началото на тази среща. Неточен пас. Може би се разстрои малко играта на маняците от този ранен гол. И да вече доста грешни подавания. Много опитен вратар на УНСС. Също можем да кажем и за този на Черноморемания. Изобщо вратари дал Господ в родния футзал. Проблема е, че така не идва нищо отдолу, тъй като доста така от играчите са на пределна възраст, бих казал. Марко Костич, много хубаво подаване. Не успя последен рикошет топката към Пламен Стойков и невероятна намеса на вратаря на домакините Мариан Ангелов, който с последни усилия с върха на пръстите си буквално успя да отклони топката, която влизаше в долния му десен ъгъл. Така че ето и първата възможност за Черноморемания след този карамбол там в наказателното поле на УНСС. Тук се разгадаха обаче този замисъл. Станислав Стаменов с номер 21. Висока преса сега от страна на УНСС. Сгреши при изнасянето Танев и с дружни усилия успяха да се справят гостите от Варна, които пак повторям, обикновено играят в оранжево, сега обаче в черно и резервният им екип. От въздуха сега бомбен шут на Юрий Дермански и защитник на Черноморемания застана на пътя на топката в последния момент.
Отново не са убедители в отбрана. Нарушение сега срещу номер 21 Станислав Стаменов. Не са доволни футболисти от Морската столица. Мисля, че няма нищо сериозно тук. Ще се изправи, да. Възможност за УНСС. Пламен Стойков на пътя на топката. Да видим дали ще има директен обстрел. Точно така, но право в обсега и след като не успя да хване коженото кълбо номер 21 Станислав Стаменов в тази пета минута увеличава преднината на УНСС на 2-0. Наистина трябва да съжаляват варненци. Изключително елементарно допуснаха две попадения в началото на двобоя и със сигурност доста трудно ще им бъде да се върнат в матча. Не е невъзможно, разбира се. Много динамичен спорт и е футзал. Видяхте преди малко с последни усилия се спасиха от равенството. Не се сега, сега вече борят с 2-0. По изключително благоприятен за тях начин започва този двобой. Остро центриране сега на Пламен Стойков. Запазва така поне за мен очудващо спокойствие Милош Тодорович. Наистина много добър вратар е Станимир Иванов, но след този силен, предполагам, удар не успя да лови топката добре и при добавката тук може и ще е по-добре да се намесят и отново негови съборници в черно. Сега виждам за първи път на терена с номер 77 Руслан Богданов за УНСС. Доста странна конфигурация. Ето отново, наистина леко притеснени изглеждат играчите на Черно море. Допускат доста така непредизвикани елементарни грешки, които няма как да не бъдат забелязани. Лидерманска с номер 19 сега към голмайстора Стаменов. С номер 20 се появи Робърт Кендерян, също така поне ново име за мен. Предишните двобои не сме имали възможността да наблюдаваме изявите му, поне в преките ни предавания. Възможно сега за Стаменов добра намеса на Иванов. Доста хазартно последните минута, две и за двата отбора. Отказа се Драго Младенов да стреля. Имаше добра възможност. Марко Костич сега. Трудна топка за Петър Радев. Със сигурност ще се опитат да върнат поне едно попадение. Възможно най-скоро маняците. С глава. Отлично изпълнение на Драго Младенов в горния ляв ъгъл и невероятно намеса отново на Мариан Ангелов. За втори път спасява вратата си от сигурен гол. Ето това е да имаш добър и стабилен страж. Наистина вратаря е половин отбор, както знаем в родния футболен фолклор. Костич сега. Радев задържан тук от номер 21. Станислав Стаменов, който получава и първия жълт картон в тази среща. Абсолютно заслужен. Показва му го рефера Светло Симеонов. Задържа и то явно. Така дори са видяли от балкона на залата в Национална спортна академия. Отново Марко Костич за топката. Дима Жилчук също е до него. Дали пък няма да има? Да, със сигурност ще е нещо заучено. На самата гол линия. В крайна сметка отново Костич.
към Дима Жълчук. Силно и не точно, поне според мен. Или пък украинеца не бе взел правилната позиция. В крайна сметка резултатът е 0. Ангелов сега много меко подаване към Руслан Богданов, който много странно поемане направи тук. Радев към Младенов, отново Костич. Дарена е почивка на капитана Стойков. Няма да се откажат майнаците. Въпросът е дали ще върнат интригата или ще бъдат наказани отново. Поред на солова индивидуална акция на Дима Жълчук. Знаем, че той затова и получава, разбира се, индивидуалната критика от Милош Тодорович. Че има много варианти пред него, а той избира винаги да продължи индивидуално. И обикновено греши, но отново реши да стреля от много малък ъгъл. Внимаваше Мариан Ангелов. Изчисти. Без погрешение до момента стража на домакините. Тук обаче грешка при това центриране. Имаха чистено преимущество. Забавиха се. То най-вече се забави номер 19. Юли Дърмански, който така притъпи атаката. Отново Стойков на терена. Може би най-високия играч Ръстов в родния футзал. Много подвижен обаче, с много силен удар. Добра техника. Бе блокиран тук добре от капитана на УНСС Александър Александров. Какво ще измисли сега Стойков? Добро. Като вариант отново той се пребори с трима. Жълчук сега отново поредна индивидуална акция и пак загуби топката. Все още спокойно го наблюдава и го изтърпява поне Милош Тодорович за сега. Отлична възможност и този път Стамен Арсов можеше да стигне до трети гол. Много внимателно следеше играта вратаря Станимир Иванов и успя да застане на пътя на топката, бих казал. Протегна се тук на Стойков, но само успя да пресече подаването. Навлизаме вече в 9-та минута от началото на двубоя. УНСС 2 срещу 0 на Черноморе Мания. Мечтано начало за наставникът им Иван Стоилов. Жълчук, виждате, доста рядко го виждаме толкова в задни позиции. Ханев сега обърна фронта на атаката. Сбъркаха и възможност сега за Черноморе Мания. Върна се на време и успя да блокира Александров. Иначе добре бе затворил лъга вратаря Мариан Ангелов, но отново се забави Жълчук. Без подготовка стреля Пламен Стойков. Марко Костич не ме доволен от това решение. И отново от почти нулев ъгъл стреля Пламен Стойков. Наградата бе застанал Мариан Ангелов. Нормално бе да изчисти. Доста изнервени ми изглеждат играчите на Черноморе Мания. След това негативно начало. И в последния момент отново Стаменов, ако не се лъжи, точно така успя да отклони топката, която отиваше на волето на Пламен Стойков. Със сигурност ще е стражене неприятно за стража на домакините. Добре се подсигуряват в защита на НСС. Стойков е много опасен играч.
Сега много рисковано подаване на Жълчук. Да видим какво ще направят от УНСС. Самостоятелно реши да действа Радослав Ханев покрай вратата, но отново в последния момент е докоснал топката Станимир Иванов. Нарушение срещу Марко Костич. Маняците в атака. Жълчук. Успех. Тук не знам защо няколко пъти споменах, че стража на Черно море Мане и Станимира. Той е Станислав Иванов, трябва да ми извини. Истина, така улисан в коментара, но надявам се, че ще ми прости, че съм го прекръстил. Спортното семейство Иванови. Сега Ханев отново отнема топката. Контра на УНСС. Път остава неразбран. Ханев играе в номер 20. Виждаме сега и Робърт Кендирян отново. Пламен Стойков добре се измъкна тук. Попречиха се тук Марко Костич и Радев. Грешка сега на номер 5. Георги Танев. Трудно е, трудно е. Малко играчи са и трябва да покриват голям периметър. Пламен Стойков ще успее ли тук? Съвсем малко не му стигна. Приполвихме вече това първо полувреме между двата отбора. Драго Младенов сега задържа към Марко Костич. Много технично отиграване към Георги Танев. Затворен там от двама играчи. Арсов, този, който го блокира. Много Пламен Стойков. Рядко ще получава почивка той. Много е важен за Черно море Мане, особено в този изключително стеснен диапазон за маняците. Нарушение срещу Марко Костич от страна на Кендирян. Поне от тук така ми се видя. Много близко бе реферът. Светло Симеонов няма такова. Според него. Сега отново Кендирян срещу него Стойков. Опасна близост и на време излезе Станислав Иванов и успя да спаси топката вече. Много нарушение срещу Марко Костич. И тук Милош Тодорович взема тайм-аут. 8 минути и 52 секунди до края на това първо полувреме. Виждате, Милош Тодорович с едва шестима играчи около себе си и вратаря Станислав Иванов, който сега се присъединява към тях. Доста по-така мажорно е настроението в лагера на УНСС. Сега да видим и какво се случи до момента. По-интересно. Първия гол Александър Александров в 40-та секунда на двобоя. Тук е отличната комбинация. Дима Жълчук държи се за главата. Прекрасно положение. Страничната ножица на Арсов. Отличната намеса на Станислав Иванов. Удара на Пламен Стойков и акробатичната намеса на Мариан Ангелов. Ето това е тук положението. При втория гол не успя да задържи топката Станислав Иванов и Стаменов се оказа най-съобразителен. Виждате между купот играчи от гости успя да прати топката втори път в мрежата на варненския тим. Тук още една хубава изява на вратаря Ангел след ударът на Драго Младенов. Изобщо не липсват интересни ситуации. Край на това прекъсване да видим дали ще има корекции в тактическата постройка на Черно море Мания. Марко Костич отлична позиция за стрелба. Предпочитава да комбинира тук. Един случайен рикошет може да се окаже фатален за УНСС.
Не знам дали беше подаване или удар това на Марко Костич. Но Танев се появява в игра. Почивка за Жилчук. Няма как да стигне тази топка. Драго Младенов. Двойно повече сили изразходват играчите в черни екипи. И повече километраж навъртат. С чести смени, които трябва да правят, за да поддържат темпото на съперника. Който е с 12 играчи в тима Ели, срещу си 2-7 за Черноморе Мания. Тук странно подаване и Милош Тодорович се изкарва гнева сега на Драго Младенов. Преса от страна на маняците. Мисля, че посегна тук неволно, разбира се, Юли Дермански в лицето на Младенов. Грешно подаване сега на домакините от УНСС. Повече от 7 минути до края на това първо полувреме. Дима Жилчук, отличен индивидуален пробив. И прекрасна намеса отново на Мариан Ангелов. Точно знае кога да излезе, да скъси ъгъла, да затвори постъпите към вратата си. Без погрешение до момента стража на УНСС, което, пак казваме, основната причина да запази до момента вратата си суха. Трудна топка на Марко Костич за воле от играе, но много не точно. Че нямат работа двамата съди. Сега грешка отново на Жилчук. Перфектен Марко Костич с тяло. Георги Танев е другия, който така доста често чува критиките на своя сръбски наставник. Жилчук. Така, само да не си изпусне нервите. Знаем, че доста в картони. Сега грешка на капитана Стойков, шут и трети гол отново дело на Ханев този път. Минутата е 14-та, 3-0 за УНСС, едва ли някой е очаквал такова начало за УНСС, наравностойна игра, положение и пред двете врати. И ето трета грешка, този път на капитана Стойков, неточен пас. Спокойно приема резултата Милош Тодорович за сега, но много трудно е такъв отбор, защото не се се да стигнеш да обърнеш резултат от 0 на 3. Става ли се свидетели, разбира се. Така че отново бомбешут на Стойков. Топката обаче се върна отново опасно и Юли Дермански отново предотвратява сигурен гол. Поне според мен резултата трябваше да бъде 5 на 3. След тези интересни ситуации, но няма шанс. Буквално е заключил вратата си Мариан Ангелов с тези отлични намеси. Сега отново трябва да внимават. Защита излиза сам срещу Станислав Иванов и не успя да го преодолее. Грешка на Стамен Арсов. Браво на вратаря на Черноморемания. Дима Жилчук сега има претенции към Димитрина Милкова. Не знам точно какви са те. Танев. Костич към украинския играч на Черноморемания, който отново бе блокиран и трябваше да се върне в задни позиции. Не се откриват играчите. Сега Жилчук го прави, но не е много добра позиция. Добра игра на влезде с номер 10 Любомир Личков. За първи път от началото на двобоя го виждаме. Заедно с Дермански, капитана Александров и Ярцов.
е почти невъзможно топка за Георги Танев, който извърши абсолютно безмислен фал. Именно за това се кара и Пламен Стойков. Абсолютно не е нужно нарушение на Георги Танев. В актива на маняците. Определено едно попадение за варненския тим ще така върне за малко, може би, интригата. Така ще им вдъхне увереност, че могат да стигнат до нещо повече, но прекрасните намеси на вратаря. Мариан Ангелов сега не им дава този шанс. Отново Жилчук. Пламен Стойков, възможност да стреля. Има мекотен бе удара от шпагата на Дермански. Намеси се отново Мариан Ангелов. Жилчук, добра игра в тяло. И отново сам срещу вратаря. Ще успее ли да го прехвърли Арсов? Прекрасна възможност. Страни от вратата. Прехвърли и вратаря. И вратата на Черноморе Мания. 5 минути до края на тази първа част. УНСС 3, Черноморе Мания 0. Дори най-големите оптимисти столичният тим едва ли са очаквали такова начало, но това показва таблото в залата на Национална спортна академия, където в ефира на B1B Action TV единствено може да наблюдавате на живо. Поредният интересен сблъсък от Националната лига по футзал. Седми кръг, редовен сезон. Възможно сега за Радев. Шут и отново на сантиметри покрай вратата. Да, имаше рикошет. Дигна ръка капитан Александров. Естина, двуостър матч. Определено резултата не показва това, което се случва на терена Реал, но един отбор успява да се реализира възможности, докато другия пропуска. Марко Костич сега влезе малко по-твърдо в краката на Любомир Личков, който, разбира се, и по преигра ситуацията. С номер 69 и за първи път в игра Йосиф Шутев. Ето той сега с топката в момента. Добро двойно подаване направиха с Александров. Задържа топката, успокоява темпото, печелят и време. Стаменов сега, добра игра на Шутев. Личков се забави. Забавиха тук възможност за контра, пропиляна от Танев. Се чуди какво да направи. Крайна сметка Марко Костич, дали ще комбинира с Пламен Стойков. Най-логичното да. Добре разиграват варненци. Тук търсят позиция, от която най-вероятно Пламен Стойков ще обстрелва вратата на УНСС и успяха да изсласкат малко съперника. Възможност и забави се Георги Танев, след това от Пламен Стойков. Тайм-аут сега за домакините. Взима го наставникът Иван Стоилов, който в предишните двобои по някакъв път се появяваше на терена. Сега обаче е решил да се съсредоточи и цяло върху треньорската си дейност. Виждате в момента УНСС 3 минути и 10 секунди преди края на първата част. Уберително 3-0. А ето това е така типичния вече разбор на Милош Тодорович. Отново нека да се върнем с най-интересните моменти от това първо полувреме. Не липсваха те и пред двете врати. Виждате от едната, пред другата врата, пропуска поредния на Дима Жилчук. И сега третия гол на Ханев. Много поредна намеса Мариан Ангелов, но пък ако не беше Юлий Дермански. Тук Станислав Иванов спаси вратата си от нов гол. Втори пропуск на Арсов. Изобщо много-много положение. Ако бяха всичките в целта, със сигурност щяхме да станем свидетели на двуцифрен резултат.
Край на прекъсването. Топката ще бъде за домакините от УНСС. Пас към Шутев. Марко Костич с тяло успя. Кари не много убедително. Много добра техника на Пламен Стойков. Спорен момент, доста бързо топката бе на страничната линия. Трябва да се доверим все пак на съдиите. Стаменов не успя да се придвижи на време. 20 Кендерян. Със сигурност ще търсят попадение варненци. Нарушение срещу Стаменов. Тоест на Стаменов срещу Драго Младенов. След този сблъсък между двамата. Сега Пламен Стойков със сигурност ще изпита силата на своя шут. С една от двама души. Кендиран и Стаменов. Марко Костич. Технично изпълнение към Стойков. Тук не се... И топката е в вратата на УНСС след този рикошет. Не видя какво се случи. Според мен автогол. В тази 18-та минута. Автогол на полувремето ще уточним, кой точно последно не е играл с топката. В крайна сметка е по-важно, че Черноморе Мания така връща едно попадение и запазва шансове за поне за Реми в през втората част. А защо не е и още нещо в края на тази първа. Има още 2 минути и 20 секунди до края. Първата грешка, която допусна Мариан Ангелов, не успя да улови добре топката и веднага се възползваха варненци. След удара на Пламен Стойков се случи това, но играч на домакините игра последно с нея. Сега Стаменов нещо средно между центриране и удар. Встрани от целта ми на топката. Капитан Александров ще изпълни сега. Ще продължат ли да разиграват така домакините? Принуден да върне далеч назад на Ханев. Собствената си половина. Кендерян, много това е предимството на дългите крайници на Пламен Стойков. Разтегна се, грешка сега. Сигурно ще се опитат още веднъж да стигнат до опасна ситуация маняците. Игралното поле Пламен Стойков със сигурност вече е изморен. Също и Марко Костич. Младенов по-рядко се появява с номер 10 Петър Радев. Малко игрови минути днес. Знае какво прави Милош Тодорович. Грешка сега, възможност за Пламен Стойков. Шут и отлично изпълнение. В тази 19-та минута, бих казал, капитана на Черноморе Мания вече тотално връща интригата в двубоя. Само за минута и половина. Две. Черноморе Мания се върна в матча с два експресни гола, бих казал. И всичко във второто половина ще започне от начало. При възможност сега за трети гол на Марко Костич. Не знам защо отстъпиха инициативата играчите на УНСС след това прекъсване. Последните две минути така затруднени са. Двоен рикошет тук. Не влизаме в последните секунди вече на това първо полувреме, което е много интересно. Предложени и 5 гола
Пламен Стойков отново. Той бе и в основата на обрата. С асистенция и гол. Барометъра на Черноморемания. Заедно с Марко Костич. Сега дълъг прехвърляш пас напред към Юли Дермански. Той към Ханев. Остане точен е този изстрел. Ще имат ли възможност за една последна атака маняците през тази първа част? Тук не разбрах какво иска да направи точно Дима Жълчук. Не, не беше Жълчук това, Младенов. Арсов започва тази атака. Стаменов. Или Дермански. С тяло. Не е доволен Радев. Дима Жълчук също протестира от скамейката. Милош Тодорович. Топката е безадресно насочена в половината на Черноморемания. Има още около 15 секунди. Станислав Иванов сега дали към Пламен Стойков. Естествено опита се, избяга му топката и мисля, че това ще бъде всичко за първата част. Не е още една атака за МНСС. Безкомпромисен тук Марко Костич и в този момент продължава последния серийски сигнал за тези първи 20 минути между УНСС и Черноморемания. Изключително интересно полувреме. 3 на 2. Разделяме се, като наблюдавате най-интересните моменти от тази първа част. А след кратка пауза отново ще се върнем в залата на Национална спортна академия, за да проследим и второто полувреме на сблъсъка между УНСС и Черноморемания.